През месец март тази година излучихме репортаж за пенсионерския клуб в село Арчар. Възрастни хора сигнализираха на наш екип за отхвърляне на членството им в клуба заради лично отношение на заместник-председателя Марин Камберов. Тогава той отрече това и каза, че капацитета на клуба е пълен. От писмения отговор на кмета на община Димово Лозан Лозанов разбираме друго, а именно, че при негово посещение там е установил присъствие на от 3 до 10 души и че няма ограничение. След което отново потърсихме заместник-председателя на клуба Марин Камберов, но не го открихме на място и по телефона. Ние сме нарочени от Камберов и просто не ни искат. Просто не ни искат да членуваме в клуба. Стана ли му някой несимпатичен, той го гони до дук. Е това, това са тия отношения. Не е компромисен, не е гони го до дук и ти говори све за някакъв устав. Устава човещината. Устава в нас, самите хора. Човещина да се разбираме. Той какво ще каже, той няма да се съгласи, да ни приеме. Аз съм убедена в това. Да, аз съм убедена в това. Но ако има някоя институция над него, които да му заповедват, отстъпвай и да се избират нови хора и да тръгнат нещата вред, така по този начин може би ще се постигне нещо. Потърпевшите обясняват отношението към тях, тъй като не споделят партийната принадлежност на Марин Камберов. Еме не може и касиер, и заместник-председател, и зета председател да ръководят клуба. Има си специално отношение към определени хора. Аз допускам, че това е едно и до някъде е активно мероприятие. За да може да се използва клуба, то вече отживее тия работи, но все пак така си живеят със старите представи. За лични цели. За лични цели, за партийни цели, така и така. А и вече хората се отвратиха, дали ще има и желание да ходят в клуба. Пред кмета на община Димово, секретар на общинския съвет. На общинския съвет призна, че действително са правили събранията на БСП-то в клуба, но обеща, че повече няма да се случва това нещо. Екипът ни ще продължи да търси отговори от заместник-председателя на пенсионерския клуб в село Арчар Марин Камберов.